Казвам се Ирина и съм родена в България, но съм живяла там само 8 години. Много рядко се връщам в България. Последният път беше преди 5 години. Защо уча български език? Уча български език, защото искам да стана преводачка. Искам да пробвам да преведа някои български книги на френски език. И също така да пробвам да изкарам изпита за преводачи за Европейската общност. Най-много ми харесва в България природата в Родопите. Харесва ми да се разхождам в гората, да събирам гъби и да ловя риба в реката. Много рядко чета на български език. Две книги, които много ми харесват, са Хайка за вълци и Кралецът на Праскови. И бих искала да опитам да преведа роман на Димитър Димов.